Хора, днес ще ви покажа как да вземете този скин. Вижте го само колко е як. Значи, отивате ей тук на Lego Fortnite. Така, чакате да ви заради тъпто Lego. Ето, идвате на Walker, ето тук. Цъкате на скина. Идвате, например, си избирате този скин. Идвате на дефолта. Цъкате ето тук Edit. И, например, сте тук. Цъкате R2 или не знам ако се от мишка и клавиатура как ви е, ще го видите. И цъкате на първия скин, който е Еми. С русата коса. И това е. И например, цъкате тук и бам! Имате го. Чао! Айди!